ударих челно във валек с 260 км в час. Да. Да. И 12 тона валек го преместих 4 метра назад. С каква класа? С BMW седмица F01, 2009 година, 5 бензин, чипоса на 700 коня, 680 коня, с 22 метра спирачен път. И видя ли го като се удръж? И ми видял го 22 метра преди да го ударя. Нали, хубавото е, че беше спрян валека, до него беше спрян един асфалтополагач от тия големите, където пускат асфалта. И аз се опитах да влезна между двамата, поне да го ударя, защото той беше на средата на пътя. А тогава точно въпросната отсечка на пътя не беше ясно отворена или не и си движиха някакви коли. Обаче чисто нов асфалт, гледаш пред тебе магистрала, летище, газ и по време само викам, какво е това бе? И докато кажа какво е това, нали, оцели го, нямаше къде, високи мантинели чисто нови отстрани и ме беше шубе, ако скъсам мантинелата и излезна, не знам пък зад мантинелата, това се случва в черта 9:30. Хора има ли, няма ли, нали, аз съм сам в колата, когато воза човек никога не давам газ. Винаги, ако ще давам газ някъде, сам. И тогава, между другото, се измъкнах доста добре. 3-4 спукани ребра, комоцио, 6-7 дупки по главата тук, ама си излезнах само от колата.